Я малко внимание, моля! Да видиш, че си много има страх. Виждаш, те тук и тук ги ме. Та на Курсовата ли ще ги прави? Клипа на Курсовата ли ще го прави? Сега няма да могат да ги го правят. Кога? Вече. А тази там не тя ще ме чуе. Не. Клипа. Сега ще се чуе. Да ти снимам. Здравей, Матракалева, как сме? Върни се тук за следващата сбирка след 10 години. Кой се рамо криве,